Здравейте, партньори! Казвам се Георги Белев и имам удоволствието да ви поканя от името на Solitron на еднодневно обучение за Cisco Small Business продукти. Ще ви представим широка гама от продукти като Voice, видеонаблюдение, съхранение на данни, сигурност и мобилност. Ще се запознаете в детайли с възможностите на SPA 525, конфигурирането му заедно с SPA 9000 и SPA 400 и изграждането на една надеждна и ценово ефективна Voice система. Също така продуктите за видеонаблюдение PVC-300 и WVC-2300, тяхното конфигуриране, специфичните им настройки, както и функциите на безплатния софтуер, включен в комплекта на всяка камера от портфолиото на Cisco Small Business. Повечето хора не се замислят колко ценни са техните данни, докато не ги загубят. NSS 2000 е едно решение подходящо за малки офис, гарантирайки сигурността и достъпа до вашата важна бизнес информация по всяко време. Ще се спреми на темата сигурност и отдалечен достъп или как вашите клиенти да повишат производителността си, в същото време да получат необходимата сигурност и спокойствие. Обучението е подходящо както за технически лица, така и за търговци. Ние всички знаем, че DataSheet не може да обхване в подробности и възможностите на даден продукт. Познавайки по-добре продуктите на Cisco Small Business, ще бъдете по-уверени в това, което предлагате и кое е точното решение за вашите клиенти. Очакваме ви на 13-14 януари с готовност да отговорим на всички възникнали въпроси. Заявка за участие изпратете на познатия ви адрес ciscoteam@solitron.bg.